Какво става всички? Аз съм Toxic Alien. Тук съм да почвам да игра Hexed. Така, нашия world name ще бъде Hex. Супер. Аз ще го направя така. Hexed. Е така. Така, да си сложа бонус чест, защото не ми се чупи. Просто ми мързима да си набавя първо дърва, после така, сещате. Да. Искам само да кажа едно нещо, ако можете, за малко да изчакате. Сега идва. Извинете, че се забавих много. По-скоро не съм се забавил, за вас е секунди. Или милисекунди. Но аз трябваше да свърша 100 000 работи. Така. Спадна ми в много гаден world. Просто нямам думи. Това е баси скапания с шибан world. Гледайте. Мога ли по-тъпо нещо да ми направя? Не! Тъпо. Окей, тръгваме на там, където ми сочи минимапа. Ето. Сега сме сигурни на къде тръгваме, да знаете. Знаете? На където тръгваме? Защото гледах на един много готин пич. Аз гледах на един пич на якия му геймплей. И той прави в... там, на минимапа ще видите. По-скоро сега отивам там. Там е уникално яко. Всичко е бас яко. Ако искате да не псувам, напишете го в коментарите. Там долу. Ако не знаете. Че кой тъпанар не знае къде е коментарите. Ето! Уникат. Ето. Един пич направи си къща, и му пука. Ето си направи къща и край. Забрави за всичко. Ева, да видим къде беше тази ми. Видяхте ли бати бъг? Кракет! Мога ли да направя нещо с тях? Не знам какво прави това. Не съм гледал много клиповете. Ако се личи, кажете. И така. Някаква мътна водичка лата. Аз ще живея в селището, защото близко ми е до горички, нички и поси. Надявам се да ви хареса епизода. Някои епизоди ще трябва дълго, някои не. За да знаете. Ще го спра само за малко. И да събера само дърва и да си избера къща. И там е. Така, некъде, не знам, просто видях това дърво. И уникално голям, what the fuck. И сега, като го щупа, да видим какво ще стане. О мага! Батят. Дори мисля, че малко лагна. Окей, ще си продължа с това намирането на
смисъл взимането на още дърва, за това... сега ето. Така, вече си намерихме къщата и то вилиджер. Това не знам каква е тази оферта, просто имам 10 гравел. Значи от 10 грама мога да получиш 10 флинта, а трябва да дадеш 10 грама плюс 1 минерал за 10 флинта. Няма да коментирам, просто хипер тъпо. Ако не знаете откъде си взех тази каска, нито това и това злато, просто си ги взех. Не питайте. Би трябва да се досетите. Няма да ви правя на тъпаци, защото вие сте умни. Така, сега пътя трябва да... Пътя са... Трябва да намеря... Аре, бе! Сега трябва да си взема... Значи, много мразя като ми лаги. Да, трябва да си сетна хоум. Защото се забравям кога и къде ми е хоум. Защото съм ял петрол. Сет хоум. Готово. Секах. Сега. Окей, ще го спра само за малко, защото от този бандикам и с тези хиляди програмки, които съм отворил долу, просто ме нерват и ще паузирам и ще взема камък. Така, вече си взехме Cobblestone, за да си направя голям меч, за да се защитавам. Направих и 2 печки. Тук ще ги сложа. Извинете. Един чест. Тук да си сложа. Торчове да наслагам тук. Така. Дай, тук ще сложа. Тук ще сложа няколко торча да ми е светло. Има какво да ям. Така. Какво? Да, добре. Окей. Мисля да спирам този клип. Съм да се видя нещата тук. Така. Мисля да спирам вече този клип. Това беше от мене. Аз съм Toxic Alien и това... Аз ще спечем. Окей. Аз съм Toxic Alien. Надявам се да ви хареса. И... това беше от мен. Чао.